И здравейте на всички. Днес ще говорим за нещо, което доста от крипто аудиторията, новата като цяло, не разбира. Всеки иска да стори доста пари и да е най-големия. Но всеки няма да седне да проучи пазарите, да разгледа циклите и да види как стоят нещата. Понеже всеки влиза в крипто, чака да купи нещо си и да изгърми. Имам познати, които си купиха 1000 Dogecoin и викат, ама то ще стане 66 000. Как ще стане 66 000 при положение, че това нещо има 25 милиарда в сравнение с биткоин и 1,30 трилиона? Това нещо, за да стане с капитализацията на биткоин, трябва да се налият трилиони. Не един. Сумати. Понеже на 250 милиарда това нещо ще стане само $70. Не знам колко по-просто може да е. Гледате маркет капа спрямо цената и така се определя. Това нещо, за да стане 10 долара, трябва 10 долара и 70 цента, трябва да стане 2 трилиона и 500 милиарда. Първото нещо, което трябва да научите в крипто. Маркет кап и цена. Първото нещо. Второто нещо е да знаете, че в крипто супер лесно се правят 2x. 2x е много хубава печалба, понеже в зависимост от сумата много бързо може да умножите парите си, стига малко да сте проучили какви евенти идват и какво се случва на пазара. А като цяло с едни 10-13% може да направите чудеса, понеже ако прочетете по темата за сложната лихва, ще разберете, че се нуждаете от 100 трейда с по 10-13%, за да превърнете 10 долара в милион. Ако не ми вярвате, сами проверете и вижте, че това работи. Надявам се клипа да ви е харесал и ще се видим в следващото видео.